Oh, nazdravi, mister V. Nazdravi. Сега сме на ядене и сме под ъгъл, че да не повръщаме. Да, под ъгъл. Мистер Ви, какво стана с твоята коса, бе? Ти като станеш на 60 години, ти ще изглеждаш пришив. Да. Отстрани ще имаш коса и от гъра няма да имаш нищо. Мистер Ви. Йо. Мистер Ви, мистер Ви. Иска той да спи. Я да поизправим пак. Али пак да изправим малко още. Хопа! А така. Какво искаш да кажеш? Какво казваш? Какво са на чумири пак, бе? Какво са на чумири? Господин Ви. Ще пръцах дупата, какво ще прави? Не, това е пръцащо лице.